Предизвестен провал и на втория мандат. Продължаваме промяната. Демократична България ще вземат папката от президента в 15 часа, за да му я върнат празна веднага. Нямаме подкрепа за създаване на правителство, след като вчера ГЕРБ окончателно и твърдо заявиха, че не желаят да участват в каквито и да е било преговори за втория мандат, е безсмислено да купиме време. Еми в един случай казват Бойко помогни ни, после виновен за всичко. Какво следва от тук нататък? Ще се провали ли и третият мандат? Позициите на останалите 4 сили в парламента. Стачка на служителите на изпълнителна агенция автомобилна администрация. Ще има ли проблем с изпитите на младите шофьори? Край на надеждите за намиране на оцелели след рухването на моста в Балтимор. Започва обедната емисия новини. Аз съм Лилия Мустакова. Добър ден. Още преди да е връчен провал на втория проучвателен мандат за съставяне на правителство. Продължаваме промяната. Демократична България ще получат от президента папката в 3 този следобед, но ще му я върнат веднага. Така с бърз ход стигаме до третия мандат, който на този етап също изглежда обречен. За всичко това и какво следва ще говорим с репортерите на Нова. Първо към Мариана Торманова. Добър ден, Мариана, слушаме те. Добър ден. От Продължаваме промяната. Демократична България обявиха, че още днес ще върнат празна папка при президента Румен Радев и няма да правят нов опит за преговори. Причината, която посочват, е категоричния отказ от страна на ГЕРБ СДС, който дойде вчера след предложението да направят правителство с втория мандат с премиер, посочен от партията на Бойко Борисов. Така в кулоарите на парламента продължиха обвиненията между двете формации за това кой е виновен за провал на преговорите и на правителството. В крайна сметка обявиха, че конституционната процедура трябва да продължи, възможно най-бързо, за да отидам на избори 2-1 още през юни. В кулоарите на парламента от Продължаваме промяната. Демократична България обясниха защо са решили да върнат папката празна. Нямаме подкрепа за създаване на правителство, след като вчера ГЕРБ окончателно и твърдо заявиха, че не желаят да участват в каквито и да е било преговори за втория мандат, е безсмислено да купиме време. ГЕРБ и ППДБ обаче продължават с размяната на обвинения за това, кой е виновен за провала на кабинета. Отговорността за това, че държавата се хвърля сега отново на избори, лежи изцяло върху ГЕРБ. През цялото време водиха така преговорите, за да доведат до този край. И в един случай казват Бойко помогни ни, после виновен за всичко. Петък, събота, неделя. Можеше да имаме правителство и понеделник сутрин да го гласуваме. Аз проявих разбиране, че без Асен Василев не може да съществува правителство, сиреч ПП, няма как се откажат от него. Проявих разбиране. И те продължиха до последно, знаеки, че по този начин, излизайки аз от тези преговори, са отстъпено и вътрешно, и Министерство на енергетиката, и Министерство на отбраната, и Министерство на електронното управление, съсипвам ГЕРБ. Борисов беше категоричен, че ДПС не са участвали в преговорите. ДПС не е участвало в нито един миг. А колкото до датата на изборите, от ППДБ смятат, че процедурата не трябва да се бави. 2-1, за да спестим 100 милиона лева, които могат да бъдат използвани за социални и други грижи в страната. А от ГЕРБ предупредиха да подходят с внимание още по време на кампанията. Хубаво да мислиме, когато има избори. Когато има избори да мислим, а не след това. Аз не мога да си изкрива душата и да кажа нещо лошо за Христо Иванов, за Танасов, за Петков, за Василев. За новините на Нова, Мариана Торманова. След предизвестения провал на втория мандат, какви са шансовете да се случи нещо с третата папка? Президентът сам трябва да реши на коя от останалите парламентарни партии да я връчи. Наталия Герджикова включваме сега по тази тема. Наталия, здравей!
Добър ден. След новините за втория мандат всички погледи сочат вече към третата папка. Опозицията е категорична. България трябва да отиде на предсрочни парламентарни избори. Дали ще бъдат 2-1 или не, президентът трябва да реши. Единствено от Възраждане изразиха готовност да направят опит за кабинет, ако мандата отиде при тях. И докато текат залозите на кого държавният глава ще връчи последната опция за съставяне на правителство, от Има такъв народ смята, че шестата поправка в основния закон може да доведе до конституционна криза при назначаването на служебна власт. Въпреки че искат избори, ако третият мандат отиде в ръцете на Възраждане, те ще положат усилия за кабинет. Нека да видим дали ще дойде при нас. Няма да го бавим и ние винаги сме казвали още от 47-то народно събрание, че сме готови да вземем мандата и сме готови състав на правителство. При неуспехи с третата папка обаче въпросът е дали изборите ще бъдат 2-1 или извънредните парламентарни ще са отделно от европейските. Важното е да има предсрочни избори. Дали ще са 2-1, дали предсрочните избори биха били на 2-ри. Или на 16-ти е без чак толкова голямо значение, но нека да не забравяме, че нищо не е сигурно. Аз смятам, че евроатлантическата шайка ще се разбере. Изборите 2-1 или по-отделно според вас? Това не зависи от нас. А какво ще прави да се зависи от мандата дойде при третия мандат? Господин Певски ви каза. Още в неделя от ДПС заявиха, че няма да работят за трети мандат. Опит за кабинет с третата папка няма да правят и от БСП. Ако дойде при нас, ще го върнем веднага. Ние сме за избори 2-1. Ние смятаме, че трябва да се отиде на избори веднага. Според нас е по-добре с 2-1 по простата причина, че чисто организационно и финансово ще бъде по-добре с държавата. Вероятно ще има и по-голяма избирателна активност. От Има такъв народ използваха момента, за да разкритикуват за пореден път последните промени в Конституцията, които засягат и назначаването на служебна власт от държавния глава. На президента му е даден списък от 10 човека, основно от ГЕРБ. Това, разбира се, титаните на месълта от ППДБ, които са безкрайно добри юристи, най-добрите в света, направиха това, дадоха на ГЕРБ възможността да имат служебен кабинет. И Стою и Христо там са титан до титана. За новините на Нова, Наталия Гирджикова. След всички заявки до тук, от които изборите остават единствен изход, как ще се развие процедурата? Отговорът е при Мия Димитрова, която е пред президентството. Мия, здравей, разкажи ни. Добър ден. След като в 15 часа тук в президентството ППДБ вземат и върнат веднага папката с втория мандат, то тогава президентът трябва да премине към следващата стъпка, връчването на третия мандат. За това той ще има 7-дневен срок и на практика още утре може да посочи и партията по негов избор, на която да връчи третата папка. Това обаче може да се случи и в последния ден от този 7-дневен срок. В случая мандата обаче се дава в ръцете на председателят на парламентарната група, а не на номинацията за министър-председател. След като бъде връчена папката, трябва да стане ясно и кой е кандидатът за премиер. Разбира се, след всичко, което чухме и от останалите партии в Народното събрание, може изобщо да не се стигне до изпълнението на този мандат и той да бъде върнат по същия начин, по който се очаква да бъде върната и втората папка, а именно веднага. Така, след това ще се премине и към следващата конституционна стъпка. Тя е по нови правила. Президентът отново ще трябва да прави консултации с парламентарните сили, а след това да избере от шестима, които му посочва Конституцията, служебен министър-председател. Това са председателят на Народното събрание, управителя и подуправителя на БНБ, председателят и заместник-председателят на Сметната палата, омбудсмана и нейн заместник. В случая обаче дори избор е още по-ограничен на президента, тъй като омбудсмана Диана Ковачева е избрана за съдия в съда в Страсбург, а нейната заместничка Елена Маркова пък е подала оставка. Цялата тази процедура имаше доста критики към нея от страна на президента, защото според него така се размива отговорността, но все пак, ако всичко е наред, след като той посочи служебен министър-председател, а той състав на кабинет, трябва държавният глава да издаде и указ за насрочване на парламентарни избори. Ако се следват очакванията на партиите, то това трябва да стане до 9 април, така че да бъдат заедно с евровота. Мия Димитрова с информация за конституционната процедура, която предстои. Благодаря ти, Мия. На фона на задаващите се избори, социолозите са на мнение, че разломът в последните дни води до това все по-малко хора да искат нови предсрочни избори. Заради това вот 2-1 ще е по-благоприятен за партиите, обясняват експертите, тъй като две отделни дати за гласуване ще доведат до допълнителен срив в избирателната активност на парламентарния вот. Основен мобилизационен фактор
за продължаване промяната Демократична България на последните избори, а и не само на последните избори, беше тяхната много остра риторика спрямо ГЕРБ. До голяма степен ще загубят този инструмент за мобилизация. Ти или ги имаш като партньор, да не можеш да ги траеш. Понякога ти издържат нервите и правиш грешката да ги свалиш, както направи през 2022 година. Това беше грешка на ГЕРБ, която доведе до два избора с равен резултат после. Тоест абсолютно ненужно беше това сваляне в политически план. Те тък му бяха тръгнали да ерозират. Втория вариант е да ги имаш като опозиция. Преди да отиде да вземе и върне втората папка на държавния глава, премиерът в оставка Николай Денков събра министрите на редовно заседание. Добромир Николов следи работата на кабинета. Здравей, слушаме те. Добър ден. За разлика от миналата седмица, този път вице-премиерът в оставка Мария Габриел присъства на заседанието. Преди 7 дни тя така и не се появи в залата, където кабинетът заседава. В самото начало Николай Денков направи традиционното си обръщение за начало на срещата на министрите, като този път отчете, че вече ще се работи, поне докато не бъде сменен на поста служебен министър-председател, в предизборна ситуация и постави акцента върху нещата, които трябва да бъдат свършени в сферата на здравеопазването. В оставащите дни ще мобилизираме всички усилия на правителството да придвижим най-важните решения в полза на хората и на бизнеса, дори в среда на предизборна кампания без редовно правителство. Здравеопазването е от ключовите области, които не трябва да падат жертва на политическата нестабилност. Миналата седмица съобщихме, че от следващия месец над 400 лекарства ще бъдат безплатни. Днес ще предложим и важни промени в Закона за лечебните заведения. Промените въвеждат забрана за разкриване на нови болници до утвърждаване на новата здравна карта на страната. Тежка катастрофа между лек автомобил и камион в района на Враца. По първоначална информация има една жертва. Още сега ще разберем от Румяна Попова. Руми, слушаме те. Добър ден. Пътно-транспортното происшествие е станало малко след 10 часа тук на пътя Враца-Оряхово в района на село Оходен. Тежкотоварният камион, който превозва тежка верижна техника, се е движил по посока Враца, а автомобилът, който виждате зад мен, се е движил по посока Оряхово. Челният сблъсък е станал в лентата за движение на тежкотоварния автомобил, защото поне изяснени за сега причини водачът на лекия автомобил е отбил в другото пътно платно. Пътят между Оряхово и Враца в този участък е затворен, създаден е обходен маршрут през село Оходен. Това е за сега от тук. Румяна Попова с тази информация. Благодаря ти. Служители в няколко областни дирекции на автомобилна администрация започнаха стачни действия. Те искат увеличение на заплатите с 30%. Недоволството им вече се отрази на изпитите на кандидат-шофьорите. Още ще научим сега от Иван Кънчев. Добър ден, слушаме те. Добър ден. Това зад мен е единствения изпитен център, в който кандидат-шофьорите от София могат да дойдат за листовки. Днес тук се стигна до леко напрежение, тъй като се оказа, че една от групите, тази в 10:30, не може да започне с изпита. Тази от 11:30 обаче беше допусната. Това създаде така дразги между дошлите тук, за да положат изпит, и служителите на автомобилната администрация. Всъщност това, за което настояват те, са по-високи заплати с 30% и изравняването на конкретните възнаграждения към по-високите за конкретните длъжности. Трябва да кажем, че миналата година те отново имаха протест и се стигна до консенсус. Тогава беше подписано и споразумение, но заради смяната на ръководството на изпълнителната агенция не се стигна до увеличение на заплатите. Какво се случи тук? Нека да видим. Заплатите в нашата агенция са много занижени. Като искането ни е да бъдат изравнени заплатите и да има след това, след като бъдат изравнени, увеличение от 30%. Трябваше да имаме външен изпит от 10:30, като аз даже дойдох половин час по-рано и изведнъж, нали, някакви хора ни казват, че няма да има изпит днес. Така много странна ситуация. Където се вика един телефонен номер да ни бяха звънали, просто да не се разкараме.
Водещите теми от света. След срутването на емблематичния мост в Балтимор, властите прекратиха издирването на шестимата изчезнали при инцидента. Според спасителните екипи, вече няма шанс те да бъдат открити живи. Международният ни редактор Яна Николова с подробностите. Яна, здравей, слушаме те. Шестимата мъже, които властите издирваха, са пътни работници. Те са полагали асфалт върху моста в момента на фаталния сблъсък. Сред тях са граждани на Гватемала, Мексико, Ел Салвадор. Спасителните екипи смятат, че няма шанс на този етап те да бъдат открити живи. В първите часове след инцидента други двама души бяха извадени от ледените води на река Патапско, единият от тях в тежко състояние. Последиците от сблъсъка можеха да са още по-трагични. По този мост на денонощие преминават между 30 и 35 хиляди превозни средства. Сблъсъкът обаче става в не толкова натоварен час. 1:30 през нощта. А само 2 минути преди фаталния удар, екипажът подава SOS сигнал до брега, че корабът е неуправляем и сблъсъкът е неминуем. Така управата на моста успява да спре трафика по съоръжението и предотвратява трагедия с още по-сериозни мащаби. Повечето коли успяват да се изтеглят невредими. Не и пътните работници, за съжаление. Те не успяват да напуснат моста, който секунди по-късно се срива под краката им. На базата на времето, което прекарахме в издирване, усилията, които положихме и температурата на водата, в този момент не вярваме, че ще успеем да намерим тези хора живи. И така тази вечер около 7:30 преустановихме активните спасителни дейности. Край на издирвателните операции след атентата в руската концертна зала. При стрелбата и последвалите експлозии загинаха 139 души. Други 360 са получили различни наранявания. Това сочат последните данни на руските власти. Това е двойно повече от броя на ранените, който се съобщаваше досега. Обяснението на Москва е, че голяма част от хората са били в шок и не са се обърнали веднага към медицинските екипи. От Руското министерство на извънредните ситуации обявиха, че няма повече затрупани под отломките на залата и че прекратяват спасителните операции. Междувременно рок-групата, чиято публика се превърна в мишена на атентаторите, днес ще проведе благотворителен концерт в Санкт-Петербург. Средствата, събрани от билети, ще отидат за подкрепа на семействата на жертвите. Над 1 милион души се очаква да посетят Ниагарския водопад от канадската страна за пълното слънчево затъмнение тази пролет. Явлението, при което луната напълно закрива слънцето за няколко минути, може да се наблюдава в различни точки на земното кълбо на всеки 18 месеца. Канадците обаче не са ставали свидетели на пълно слънчево затъмнение от 1979 година насам. Мнозина от тях побързаха да резервират подходящи места за наблюдение, а районът на Ниагарския водопад тази година се оказа най-предпочитаното за това място. Пълното слънчево затъмнение се очаква на 8 април. На 87 години Тодор Занданов е един от най-възрастните активни треньори по бокс в света. Той е първият треньор на братя Полеви, а през кариерата си, освен че е създал шампиони, е печелил и много състезания. С него ни среща сега стажант-репортерът Катерина Гранчарова. Въпреки достойната си възраст, Тодор Занданов продължава да тренира млади спортисти. Има вече голямото желание да направи нещо за бокс, за спорта. За България. Аз бях много талантлив и има големи качества за боксер. Тежка категория. И имаше много отбори, иска да ме вземат. Печели над 100 медала като треньор. Има 3 световни шампиони и днес присъстваме на срещата му с един от учениците си, а именно Благой Соколов, който печели 3-то място на световно първенство. Що да закъсняваш? Къде беше сега? Зарезах тренировки, зарезах всичко. Идвам да те видя. Ей, мерси, мерси. Айде. Ще ни разкажете ли някоя интересна история с вашия треньор? Да, ще ви разкажа. Моят треньор е единственият треньор, който в момента може да ме победи на шах. Вчера играхме и имам 2 загуби от него. На каква възраст почна да тренираш при него? 12 години. 12 години отидох на Стоян Василевски при него. След това той ме заведе в спортното училище на Дианабад. И оттам ме направи трети на световно първенство в Букурещ.
Тодор Занданов, освен че е ангажиран с боксовия спорт, е и истински родолюбец. Неговата преданост към България се изразява не само чрез спортните му постижения, но и чрез непрекъснатата му грижа за младите поколения. Благодарение на легенди, като боксьорът и треньорът Тодор Занданов, аз запалих и съм тук в тази зала. И всичко в тази зала носи българския дух. Той е и един от първите, които забелязва потенциала на братя по леви. Те идваха като малки и аз ги плясках, обаче това беше много давно, че това не го помнят. А какво ще посъветвате младите хора в България? Да бъдат истински българи, да се раздават за България. Така се разделяме. Останете с програмата на Нова.